въпрос, кога ще бъде избрана Централната избирателна комисия. Лично за мен остана едно неразбиране, защо има толкова радикална разлика в начина, по който ще избираме национален и европейски парламент, от гледна точка на преференциите и как ще бъдат контролирани удостоверенията, тяхното издаване и така нататък. И всичко, което друго прецените, че е важно, заповядайте. Благодаря за поканата, благодаря за организирането на тази конференция. Наистина е важно хората да чуят какви са новите моменти в изборното законодателство, какви са новите неща, с които ще се сблъскат на предстоящите евроизбори. Добрата новина е, че изборният кодекс е приет и че той ще действа за предстоящия евровод. Мисля, че е излишно да казвам, че той прави една огромна крачка напред спрямо действащия до сега избирателен кодекс. Променя се и благодаря, че това беше отчетено и от организаторите на конференцията. Сериозно избирателната система. За първи път хората ще могат да гласуват за личности. За първи път преференциалния вод ще важи за всички избори. И мисля, че в този смисъл това е най-смелият парламент от всички досегашни, защото такава промяна по една или друга причина не се осмели да направи никой досегашен парламент. На предстоящите евроизбори ще има 5% преференция, която ще действа безусловно и която ще даде възможност наистина на 5% от избирателите на всяка една партия да преподредят листата на предпочитания от тях политически субекти. Мисля, че това е една сериозна крачка напред и трябва да бъде призната на 42-то Народно събрание. Важно е, според мен, нещо, което беше пропуснато в презентацията, но трябва да бъде отбелязано, е, че за първи път се слага ред при отпечатването на бюлетините за избори. Те ще се печатат по реда на наредбата за издаване на ценни книжа от печатницата на Българска народна банка и само от тези други печатници, които са лицензирани да печатат ценни книжа. Ще има много ясен контрол върху това колко точно бюлетини са напечатани и какво е тяхното разпространение по секции. За целта бюлетините ще имат и номера, т.е. да е ясно във всяка една избирателна секция колко бюлетини са влезли, колко са използвани, колко са върнати. Като ще има и едно много сериозно средство срещу контролирането на вота, а именно ще се прави съпоставка дали избирателят е гласувал точно с бюлетината, която му е дадена от секционната избирателна комисия. По този начин ще се пресече индианската нишка и контролирания вот. Мисля, че хората ще се убедят на предстоящите избори колко е важно това нововъведение, защото ще се създаде много сериозно препятствие пред купувачите на гласове, пред тези, които контролират вота на българските избиратели. Важна крачка напред, която не направи никой друг парламент, е съчетаването на интегралната бюлетина с преференциално гласуване. Това беше удобното извинение на всички досегашни парламенти да не въведат преференция за изборите. Отделни бюлетини, мисля, че вече няма демократична държава, която да използва отделни бюлетини, защото те са едно изключително сериозно удобство за всички, които купуват гласове и контролират вод. И слава Богу, че отделните бюлетини вече и с този изборен кодекс остават в миналото. По отношение на Централната избирателна комисия, първоначалното ни намерение, което е написано и в проекта за изборен кодекс, който беше внесен в парламента, е за изцяло професионална и независима изборна администрация, която да се избира от българския парламент. Впрочем, такава е практиката на повечето европейски държави. Централният избирателен орган се избира от съответния национален парламент. Имаше много сериозна съпротива след внасянето на проекта, именно в тази му част, включително от парламентарната, а и от извън парламентарната опозиция, като мнозинството в парламента беше заподозряно в опит едва ли не да обсеби всички членове и цялата Централна избирателна комисия. Затова, за да няма напрежение и с
парламентарната и извън парламентарната опозиция, бяха разписани квоти за предложения на отделните политически партии, съобразно тяхното парламентарно представителство. Аз също смятам, че това е отстъпление от първоначалния проект, но го направихме, за да успокоим и гражданите, и опозицията в парламента и извън него, че техните интереси в Централната избирателна комисия ще бъдат защитени по един ясен и обективен критерий. Нещо, което не беше отбелязано при презентацията, но което според мен е изключително важно, че за първи път се дава възможност на неправителствените организации да излъчват свои кандидатури за Централната избирателна комисия, както и това, че нейните членове ще бъдат избрани и съответно предложени за назначаване след публична процедура. Аз заявих и в рамките на приемането на кодекса, ще го кажа и сега, че Коалиция за България една част от своите членове в Централната избирателна комисия ще предложи въз основа на номинациите, направени от неправителствени организации. В интерес на всички е следващата Централна избирателна комисия да се ползва с доверието на гражданите, на опозицията, парламентарна и извън парламентарна, и това може да бъде постигнато именно чрез персоналния състав на този изключително важен орган. Аз мисля, че всички приказки ще свършат до момента, до който се видят предложенията на партиите и в крайна сметка окончателните кандидатури за Централната избирателна комисия. Ако самите те имат висока професионална подготвеност, безспорна репутация и са предложени от гражданския сектор, една голяма част от съмненията и от въпросителните ще отпаднат. Не мисля, че има някаква причина до сега действащата ЦИК да остане и органът, който ще прави евроизборите, защото ще кажа, че тя изцяло се компрометира, особено по време на президентските и местните избори, включително и по време на референдума. Сега няма да припомням и на организаторите на тази конференция за всички техни критики, за начина, по който действаше ЦИК, закрито, без достатъчна публичност и прозрачност, без достъп на медии и на наблюдатели до нейната работа. Така че факт е, че и в кодекса е записано, а и се надявам, че такива ще бъдат практиките, които ще утвърди следващата Централна избирателна комисия. Абсолютно всички нейни решения да се вземат прозрачно, публично, с ясно обозначаване кой от членовете на ЦИК как е гласувал и с мотиви по отношение на всяко тяхно решение. По този начин, според мен, практиката да има решение, да има жалки сигнали, които са останали без произнасяне, да има произнасяния без ясни мотиви, да има случаи като случая, например, Зеленогорски, че това повече няма да се случи в следващата Централна избирателна комисия. Не мога да се ангажирам с конкретен срок, тъй като нямам представа дали президента ще наложи вето, дали ще спази определения му от закона 8-дневен срок да наложи ветото. Тук използвам случая само да кажа, че в всички досегашни случаи, в които е налагано вето върху изборен закон или изборен кодекс, президентът е действал незабавно, мълниеносно. Давам за пример изборния закон през 2009, когато президента Първанов наложи вето на следващия ден след неговото изпращане, или ще припомня приемането на кодекса на ГЕРБ, когато президента Първанов използва точно 4 работни дни, които бяха свързани с коледната и новогодишната ваканция, за да наложи вето на този кодекс. Надявам се, че президентските съветници са следили внимателно целият процес по обсъждане на изборния кодекс. Стенограмите се изпращат своевременно. Окончателният текст е изпратен днес в президентството, така че няма да бавят излишно цялата процедура и с много сериозни надявани аргументи, ако ще налагат вето, ще го сторят в достатъчно кратки срокове, така че да не блокират целия процес, основно по избирането на новата Централна избирателна комисия.
Ще отговоря на въпроси, ако има, и по останалите нови неща в изборния кодекс. Нека да отбележа, че машинното гласуване, което на тези избори ще се проведе експериментално, ще бъде в до 500 секции по преценка на ЦИК. Ясно е, че такова нововъведение не може да бъде приложено радикално. Всъщност такава е практиката и на всички европейски държави. Навсякъде, където е прилагано машинно гласуване, това се прави поетапно, като първо се прави като експеримент, след това се прилага реално на местни избори и след това влиза изобщо законодателството, което урежда машинното гласуване в сила по отношение на национални избори. Няма причина да не следваме европейската практика. По отношение на осигуряването на равнопоставеност на политическите субекти в кампания, всъщност с тази част, която се отнася основно до регистрацията на политическите субекти и за медийното отразяване на предизборната кампания, сме се съобразили изцяло с предложенията на гражданските организации, така че наистина ще има облекчен достъп до участие в избори и ще има едно рамо и за малките субекти да могат да представят своите кандидати чрез безплатно отразяване в обществените медии и чрез медийни пакети за представяне на платформи и кандидати в частните медии. Мисля, че от това ще спечелят както малките политически партии, независимите кандидати, така и българските граждани, които ще имат една по-добра и точна информация за това, кои са субектите, какви са техните платформи, какви са каузите, които защитават. По отношение на повдигнатият въпрос, който се отнася до избирателните списъци, факт е, че раздутите избирателни списъци са един от големите проблеми на българския изборен процес. Факт е, че този въпрос беше решен частично в новия изборен кодекс. Нека да дам едно пояснение за така наречените удостоверения, които ще получават избирателите, които са попаднали в така наречените забранителни списъци. Спомнете си ситуацията през 2011 година, когато десетки, стотици хиляди български граждани се оказаха незаконно включени в забранителните списъци, без за това да има никакво разумно обяснение. Те не попадаха под забраната за това да не гласуват лица, които изтърпяват наказание, лишаване от свобода, или са поставени под запрещение, или не отговарят на изискванията за уседналост. И тъй като нямаше никакъв механизъм, по който те, ако отговарят на изискванията да гласуват, да бъдат извадени от забранителните списъци, те така и не можаха да упражнят правото си на глас. Това трябваше да бъде проверено и мисля, че сме го направили по един адекватен начин, като ако в изборния ден съответния избирател установи, че се намира неправилно в забранителния списък, да може чрез администрацията, чрез местната администрация да бъде направена справка в регистъра. И тъй като за първи път забранителните списъци ще съдържат и основанието, въз основа на което избирателят е лишен от правото да гласува на тези избори, ще може да бъде направена справка дали това основание съществува за лицето към датата на изборния ден. Тъй като естествено общинските администрации ще работят в изборния ден, справки ще могат да се правят в общинската администрация, но представете си за една голяма община с населени места, които се намират на километри от общинския център, нормално е те да могат да получат такава справка и от кмета на кметство след проверка в регистъра на населението, която може да бъде направена по факс, по телефон, по имейл или по всякакъв друг начин. Нека да кажа ясно, че за издадените удостоверения, за неверни данни в тези удостоверения, лицата, които са ги издали, ще носят наказателна отговорност. Проверката за това дали издадените удостоверения са коректни, ще се прави от ГРАО. Чрез възлагане от Централната избирателна комисия, такова правомощие и задължение е записано в кодекса, можете да сравните текста. И в случаите, в които длъжностно лице си е позволило да издаде документ с невярно съдържание, служебно ЦИК ще изпраща тези данни в прокуратурата. Така че има ясен механизъм за превенция и за пресичане на възможни злоупотреби. Нека да завърша с едно изречение.
Мисля, че наистина в голяма степен отговорихме на исканията на гражданите с новия изборен кодекс. Той, неговото приемане не беше само цел. Идеята е да осигури честни избори, да осигури повече активност и гражданско участие в изборния процес. Мисля, че това се постига с неговите текстове и се надявам всички да се убедят в това и по време на предстоящата предизборна кампания и на 25 май. Според мен, след приемането на изборния кодекс има място за три големи реформи, които да бъдат обмислени и подготвени и от българския парламент в взаимодействие с гражданските организации. Първата е по отношение на адресната регистрация на българските граждани. Би следвало да бъдат въведени работещи правила, които да накарат българите, които живеят в чужбина, да декларират настоящия си адрес в чужбина, като по този начин много сериозно ще бъдат изчистени избирателните списъци. Втората голяма реформа би могла да се случи след евентуално провеждане на референдум по отношение на мажоритарния вот. Ако българските граждани кажат, че искат мажоритарна избирателна система, след провеждане на референдум има време тя да бъде обсъдена и евентуално да бъде въплатена в българското законодателство. И третата реформа, която според мен трябва да се случи, е по отношение на пряката демокрация, закона за референдумите. Той има нужда от сериозен ремонт по отношение на намаляване и на броя на подписките и на изискванията за валидност. Така че допитването до хората да бъде реално и честно, а не просто инструмент за политическа употреба от институции или от различни политически партии. Благодаря ви много, госпожа Манолова. Надявам се да